Здравейте на всички, добре дошли в канала. Днес ще разгледаме картата на Европа доста по-обстойно от обичайното. Ще обърнем внимание на това, защо всъщност Русия си позволи да влезе в Украйна. Защото може би въпросът изглежда много елементарен на пръв поглед, но все пак трябва да си зададем въпроса, защо точно сега? Защо не по-рано? Защо не по-рано от 2014, ако трябва да бъдем честни? Защо не по-късно от 2022? Така че тук искам да обърнем проблемите на Европа, които дадоха шанса на Русия да направи това, което направи. Сега, искам да започнем с следното. Когато говорим за Европейския съюз, се създава едно усещане, че говорим за един съюз, който е изключително сплотен, едва ли не за едно обединение, което не може да бъде пречупено икономически. Съответно, това нещо е подплатено с НАТО, военния съюз. И изглежда така, че паралелно вървейки тези два съюза, най-вече по отношение на европейските държави, тъй като 90% от държавите на тези два съюза са европейски, изглежда, че Европа се движи изключително добре като една смазана машина. Но тук искам да обърнем внимание всъщност на големите пробойни, които има Европа. ЕС и НАТО тук в случая ще ги разглеждаме като един съюз, тъй като те така или иначе са скачени съдове, инструменти в Съединените щати, но хубаво е да видим къде са проблемите и това ще ни даде една картина защо Русия влезе в Украйна. Сега, това в момента, което виждаме по отношение на Европа, е всъщност най-фрагментираната Европа, която някога е съществувала. Толкова много държави в Европа никога не е имало. Как се стигна до тук? Разбира се. Разковничето най-вече е Първата световна война. Разпада на Австро-Унгария, оттам се раждат страшно много държави. Отделна Австрия, отделна Унгария, Чехословакия тогава, Полша, Хърватия вече се отделя, отива към Югославия, ново оформление на Балканите. Изключително голяма промяна в европейски план. Тази фрагментация на Европа, разбира се поддържа и продължава да работи след Втората световна война, тъй като Съединените щати имат особен интерес това да е така. Представете си една голяма държава, като Австро-Унгария в центъра на Европа, колко тя би се поддавала на Съединените щати, на това, което идва оттам. Доста по-малко от това, което виждаме в момента, е ни 7, 8, 10 държави в източната част на Европа, разхвърлени, отделни граници. Това нещо е много по-лесно да се контролира. Но също така, това дава шанса и на Русия да направи това, което се случи в Украйна. И сега вече ще разгледаме защо е така. Първо, в самата централна част на Европа ще започнем с държавите една по една. В самата централна част, по-конкретно на Западна Европа, имате една Швейцария. Швейцария е известна със своя неутралитет. Само че когато става въпрос за неутралитет, това има своите минуси и своите плюсове. Не можем да кажем, че това е само един огромен плюс. Минусът тук е, че всъщност Швейцария не е нито в НАТО, нито по някакъв начин се е обвързала военно с държавите от Запада. Да, има отношения, но в никакъв случай Швейцария към този момент не се е клела в вярност, образно казано, на Съединените щати и на Западна Европа, остава като неутрална държава. До нея имате една Австрия, която след Втората световна война на практика е забранено да участва в военни съюзи. Каквито и да е. Именно това е още една държава, която не е членка на НАТО. В случая. Какво говори това? Че в центъра на Западна Европа имате две държави, които всъщност не изповядват тези насоки, които са зададени от Съединените щати, съответно държави като Франция, Великобритания, Германия, Испания, Италия. Всички около Швейцария и Австрия на практика са членки на НАТО. Това е едно от нещата, които създава малко или много смут. Все по-често вече се говори за влизането на Швейцария в НАТО. Така натискана е Швейцария да влезе в НАТО. Швейцария за сега не е влязла в НАТО. Чудят се как да вкарат Австрия в НАТО. Очевидно това трябва да бъде против договорите, сключени след Втората световна, така че сложно да се направи. Чисто юридически става въпрос. Сега, когато отидем малко по-на изток, тук имате членки на НАТО, като Унгария и Словакия. Ето ги тук, но какво се оказа всъщност, когато тези членки на НАТО и на Европейския съюз, каква се оказа тяхната позиция спрямо Украйна? Оказа се такава, че тя не е напълно кооперативна по отношение на НАТО към Украйна.
връзките с Русия, словашко-руските се поддържат, унгаро-руските още повече. Знаете за афинитета на Орбан към Русия, нека направо да си го кажем. Тоест, вие вече имате едни 4 държави, които от една страна, 2 от тях юридически нямат обвързаност с Запада по отношение на НАТО, а другите две имат, но правят всичко възможно да възпрепятстват тези процеси именно на плавното протичане, на снабдяването на оръжие към Украйна, подкрепата за Украйна, оказването на натиск към Русия чрез санкции и повече. Тук става въпрос вече за 4 държави в Европа. 4 държави, които гледат да ги държат в общия кюб, образно казано, за да върви машината доколкото е възможно. Военната машина на НАТО. Сега, когато слезе малко по-надолу, тук нещата стават още по-сложни. Защо? Защото имате една Сърбия, която на практика е определена като проруска държава. Все още. Самия Вучич бе на 9 май, в деня на победата при Путин. Това беше заявка. Разбира се, там бяха и Фицо, и Орбан, премиерите на Словакия и Унгария. Тоест тук вече продължава разделението да се вижда все по-ясно и по-ясно, особено когато става въпрос за Балканите. В Република Сръбска, ето тук в тази част, вие имате още един лидер, Додик, който на практика е проруски настроен. Просръбски, проруски, т.е. това е още една линия, която всъщност бута Европа в друга посока. Възпрепятства НАТО, те не са част от НАТО, Сърбия и Република Сръбска, разбира се, но чрез тези действия въобще не може и да се говори за кооперативност между Сърбия и Република Сръбска, още повече, че Косово всъщност е партньор на НАТО, както и Албания е част от НАТО. Така че проблемите тук са огромни и големи. Именно неразрешаването на този проблем в Косово прави така, че Балканите да не могат да бъдат напълно обединени. Имате една Албания от тази страна, която е включена, разбира се, в НАТО. Тук имате една Македония, Северна Македония. Но Сърбия, това е проблема, тъй като Сърбия е по-голяма и от Албания, по-голяма и от Северна Македония, по-голяма като население и същевременно стои в една много ключова зона, Западните Балкани, и вие без да успокоите този регион не може да насочите тези държави да работят срещу Русия. Те се занимават една с друга. Разбира се, тук идеята основно на Албания е, или по-точно идеята, която се е спуснала за Албания, е да бъде използвана като един коридор. Именно коридорът е Албания, Македония, България, за да се излиза по ето този начин от Адриатическо на Черно море. Това е идеята на Албания. Това е функцията, която Албания трябва да има. Сега допълнително тук се ангажират с тези проблеми на Балканите и Хърватия. Хърватия, която напоследък така увеличи авиацията си значително, както и Сърбия между другото. Тоест тези непрестанни проблеми на Балканите правят кооперативността на Балканите по-ниска. Сега тук искам да обърнем внимание на една друга държава, която е с особено значение. Тук става въпрос за Турция. И Турция е особено важна по отношение на НАТО. Защо? Защото това е втората армия по численост в НАТО. Разчита се на нея, поне на хартия. Само че това, което прави Турция, е да се стреми да поддържа отношения с Русия и същевременно да поддържа отношения с Запада. Тоест, двойната игра на Ердоган е нещо, което в никакъв случай не е по сметките на Запада. Къде е проблема обаче? Защо не може да бъде натискана така, както се опитват от Брюксел да натискат Унгария, например? Първо, тук говорим за страна членка само на НАТО, не на Европейския съюз. Тоест юридически дори не може да има такива опити да се наложи нещо върху Турция. Второ, страната е много по-голяма и с много по-силно влияние, тъй като това е страна, която има и отношение по линията Сирия. Разбира се, това, което се случва с Иран, това, което се случва с проблема в Нагорни Карабах. По-надолу, по отношение на Израел, който за съжаление тук не се вижда на картата, и разбира се по отношение тук между Гърция и Турция в Егейско море. Тоест това е държава, която има толкова много функции, да не говорим въобще за влиянието в Черно море. Най-големият флот в Черно море е на Турция, не е на Русия. Тук под Истанбул в Мраморно море, тук в този ръкав
на Мраморно море, най-голямата база на Турция, военноморска, и от тук държавата може да реагира както по отношение на Черно море, така и по отношение на Егейско море. Така че това е държава, която в никакъв случай вие не можете да й кажете следвайте определена насока. А чисто исторически, когато искате да направите нещо спрямо Турция, нещо спрямо Русия, ролята на Турция е значителна, много висока. Връщам ви малко по-назад и ви давам пример с Наполеоновите войни. Тогава има Русия две много важни задачи, които трябва да свърши, преди да може да си позволи каквито и да е военни действия срещу Франция. Кои са двете линии, които трябва да бъдат подсигурени всъщност? Става въпрос именно за следното. Тогава, разбира се, Османската империя. Османската империя да бъде подсигурена, т.е. този фланг да бъде подсигурен на Турция, и разбира се фланга по отношение на Швеция. Това са фланговете, които всъщност по това време Русия си подсигурява и тя може да очаква атака само от едно място. Именно по западното си направление, а не по северно или южно. Това е много ключовото. Така че виждате колко е важна била Турция, Османската империя тогава и колко е важна сега. Защото сега влизаме в хипотеза. Ако Турция следваше това, което се спускаше от НАТО, изпълняваше насоките на НАТО, естествено Турция щеше да бъде впрегната да натисне в ето този регион с съдействието, разбира се, на Азербайджан, и Турция да бъде натисната от тук, през Кавказ. Това по принцип, знаете, че исторически е използвано много пъти. По принцип, руско-турските войни, един от театъра на бойните действия винаги е Кавказ. Кавказ, Крим, Балканите. Тук виждаме, че Турция не се впуска нито по отношение на Крим, нито по отношение на Кавказ. Изключително отбрана политика по отношение на Турция, изключително внимателно се стъпва и Турция не се подава на празни обещания. Това е, което виждаме. Сега, тук искам да отбележим държавите, вече ще изчистя малко, защото стана много претрупано. Искам да отбележа държавите, които всъщност се опитват да работят заедно. Казвам опитват, защото е много сложно наистина да накарате няколко държави да се стиснат и да работят като юмрук. Това са различни държавни структури. Все пак. Тоест, имате, може би най-близкото, това, което може да кажем, че работи като едно, това са именно балтийските държави. Тези три държави, предвид факта, че могат да бъдат изолирани чрез Славския коридор, работят заедно. Винаги решенията там се взимат по един начин, по едно и също време, в една посока. Тук наистина тези три държави бих казал, че работят като една. Поне на този етап е така. Сега, ако слезем обаче малко по-надолу, малко по-на югозапад, вече започват да прозират проблемите. Защо? Защото когато слезем малко по-надолу, отиваме към Полша. Полша е държава, на която се възлагат особени надежди, че ще влезе в една конфронтация срещу Русия, ако това нещо се наложи. Поляците бягат от това нещо. Те са подкокоросвани, както през Втората световна война, т.е. с всичко това да се устиска срещу германците, ние ще дойдем, изчакайте още малко, накрая не идват, Полша е разделена, но да не влизаме по-надълбоко, т.е. Великобритания и Франция имат именно това за цел. Полша да може да бъде вкарана, подтикната в коалиция на желаящите, но да има една много по-така значима роля. Естествено, поляците въобще не искат да влизат в коалиция на желаящите. По отношение на Великобритания и Франция, тъй като ги споменахме, тук можем да кажем, че има един особен синхрон между двете държави. Не се случва често, факт, но сега в момента се наблюдава такова нещо. Те са се разбрали помежду си, че е хубаво да впрегнем държави като Полша и Румъния, все пак, трябва да кажем, тъй като на Словакия и Унгария очевидно не може да се разчита, но да впрегнем Полша и Румъния, на България също не може да се разчита, след малко ще се прави на това, да ги впрегнем срещу Русия. Това трябва да е ключовото. Те трябва да са следващите, тъй като украинците изнемогват и няма да издържат още. Кой знае колко много на този темп, а и дори да издържат, Русия продължава и напредва. Така че Великобритания и Франция имат за цел именно да ангажират Полша и Румъния в тази потенциална битка срещу Русия. Тук ще маркираме и Румъния. В Румъния има определени така нагласи, които трябва да кажем, че не са като полските и там
Противопоставянето на Русия не стои чак толкова високо. Видяхте как минаха изборите, президентските в Румъния. На практика от едната страна имате проевропейски кандидат, от другата проруски. Проевропейския спечели с изключително малко. Така че там обществото е разделено 50 на 50 и дори имаше съмнение как са спечелени тези избори. Факт. Това е, което имаме. Обществото в Румъния е разделено 50 на 50. Трябва да се отбележи и следното, че има една конфронтация между Великобритания и Франция. Тя не е само между Великобритания и Франция. Тук ще намесим вече и Германия, защото тази тройка много често е представена, че работи заедно и факт от една страна е точно по този начин. Само, че и Великобритания, и Германия, и Франция се борят за едно и също нещо. Тяхното разминаване е в това кой да наделее на пазара на оръжие, на европейския пазар на оръжие, където допълнително са и Съединените щати, става още по-сложно. В момента Франция изнася 11% оръжие в световен мащаб, Германия 6%, Великобритания 4%. Франция така малко по-отчетливо спрямо другите. Другите две са изключително близо една до друга и те се борят да настигнат Франция. Тоест тук имат един конфликт на интереси, нека да изчистя отново. Имат един конфликт на интереси, който е по отношение на оръжието. По отношение на Русия, да, ние сме се разбрали, ще действаме по този начин, със сигурност трябва да се противопоставяме, да се опитваме да вкараме централно и източно европейски държави в противопоставяне с Русия, но не можем да се разберем по отношение на оръжието. И това е проблем. Този триъгълник е много трудно да бъде начертан по такъв начин, че той да действа в синхрон и в това отношение. Т.е. там вие имате разминаване. Сега ще слезем малко по-надолу, тъй като има още две икономики, които трябва да кажем, че са все пак от съществено значение за Европа. Това са испанската и италианската. Почти нищо не се чува за това каква е позицията на Испания. Испания, мога да ви кажа, че почти не я вълнува какво се случва в Украйна. Географията е проклятие, казал Наполеон, и това нещо се доказва с времето все повече и повече. Факта къде се намира Испания, къде се намира Украйна, испанците не могат да бъдат убедени, че руснаците ще дойдат на техните граници. Тоест, ако поляците допускат някаква такава възможност и могат да заемат подобни позиции, като на Великобритания, Франция и Германия, Испания не може да бъде убедена в това нещо. Италия от своя страна не е на много по-различна позиция. Тоест тези две държави доста добре се допълват, ако трябва да бъдем честни, предвид географското си местоположение. Разбира се, Мелони, опитвайки се да бъде фактор, по-голям фактор в Европа, все по-често излиза и дава изявления относно Украйна, но нямаше изявление от Мелони, което да каже: ние се обвързваме с Украйна, влизаме в коалиция на желаящите, ще помагаме, ще пращаме много оръжия, боеприпаси и прочее. Това, което Мелони прави, е да афишира връзките си, политическите връзки, дипломатически с Съединените щати чрез Доналд Тръмп и да изповяда политиката на Съединените щати. Това, което иска Италия, е всъщност чрез Доналд Тръмп да успее да наложи своето влияние в Западна Европа. Да наделее над влиянието на Франция и Германия и по този начин Италия да стане централна част в политиката на Западна Европа. Нещо изключително трудно на този етап. Нещо, което ще иска огромна последователност, но ако продължава по този начин, Италия все пак да спазва една по-голяма дистанция от Германия, Франция, Великобритания, това ще има позитиви за в бъдеще спрямо италиано-руските отношения. И тук искам да дам един пример за перспективата, в която мисли Италия. Любопитното е, че газът, който влиза в Италия, в момента основната част идва от Азербайджан, минава през Грузия, Турция, минава през Гърция, Албания и стига до Италия. Тоест, италианците в това отношение, те гледат да се подсигурят. Другите говорят за втечнени газове от Съединените щати, ползват втечнен руски газ и прочие. Италианците си дават сметка, че с този втечнен газ сметките няма да излязат. Допълнително, Италия прави впечатление, че се обвързва все повече с държавите от Арабския полуостров. Обединени арабски емирства влага стотици милиони евро в Италия по отношение на IT технологиите. И това е една стъпка, която подчертава всъщност италианската роля на континента.
Това е много ключово нещо, което се прави. Съединените щати, разбира се, в много по-големи мащаби се възползват от инвестициите на арабите, но това е държава в Европа, която прави именно това. Виждате насочеността на Италия, разбира се, остава Европа, Западна Европа, но определено се гледа и в Азия, гледа се към Арабския полуостров. Нещо, което европейските лидери от Франция, Германия, Великобритания не успяват да направят по този начин. Тоест, Азия малко или много е оставена на страна, разглежда се едва ли не като един проблем, тъй като в картинката се поставя и Китай. И това нещо е грешка. Разбира се, за тези думи на Макрон, Стармър, Мерц, прозира и нещо друго. Те все пак искат да поддържат отношения с Китай и да ползват позитивите. Но как да се ползват позитивите от Китай, когато Съединените щати имат проблем с Китай? А тези държави са сериозно обвързани с Съединените щати. И на практика спазват това, което се нареди именно от Вашингтон. Да, виждате колко фрагментирана всъщност е Европа. Не само като граници, а и като на къде се гледа. По какъв начин се гледа. Ето сега, например, ако слезем малко по-надолу, казах, че ще кажа някои думи за България. Защо България се гледа като ненадежна държава? Православна, славянска държава, веднага свързвана с Русия. Разчита се повече на Румъния, разчита се повече на Гърция, на Турция. България така е подминавана и това като че ли за момента изглежда да е за доброто, и като иначе можеше да ни завлекат в един по-сериозен проблем и да ни вкарат в една война, която да бъде опустошителна за нас. Казвам го директно. И един последен пример ще дам за фрагментацията на Европа. Тя е дори във военно отношение. Унгария сключи съюз с Сърбия. Военен съюз, което е изключително голям белег за това, което се случва в Европа. натовска държава като Унгария, съюз с ненатовска държава като Сърбия. Това на практика е в противовес на един друг съюз, който е между Хърватия, Албания и Косово. Две натовски държави, Хърватия и Албания, и държава, която е съюзник на НАТО като Косово. Тоест, ето ви фрагментирането, още по-голямото на Западните Балкани. Когато имате такова напрежение, защото вижте това, не става въпрос само за Балканите само по себе си. Ето имате една Унгария, която тук някои разглеждат като балканска страна. Това не е балканска страна, това е държава от Централна Европа. Западните Балкани имат особено отношение и разбира се обратното също важи. Централна Европа има отношение към Западните Балкани. Двете неща са свързани. Първата световна война, знаете как започва, Австро-Унгария напада Сърбия. В този ред на мисли вие няма как да изолирате това парче земя, тук и да кажете, че всъщност, взех Италия, но разбрахте контекста без Италия, не може да изолирате Западните Балкани и да кажете там просто си вървят някакви постоянни проблеми, те не касаят другите. Напротив, касаят Румъния, България, Унгария, Австрия, Словения, разбира се, излаза в Адриатика. Всичко това е свързано. И Русия съответно вижда всички тези проблеми. Русия вижда тази колебливост на Европа в икономическо, в военно отношение. Ако беше един свети умрук Европа, директно го казвам, Европа щеше да изглежда по друг начин и Русия никога нямаше да нападне Украйна. Русия нападна Украйна, защото видя, че Европа е слаба. Европа е разединена, крие се зад хартии, зад разни договори и видяхме всъщност, че ето, по отношение на помощта няма единство, по отношение на намесата вътре в Украйна няма единство, едни ще пратят, други няма да пратят, не може да се събере една коалиция на желаещите. Забележете, желаещите не могат да се разберат за Украйна. А как ще накарате държави, тук говорим за държави гранични на Украйна, Словакия, Унгария, как ще ги накарате тях те да участват, ако вие не може да се разберете с тези, които искат държави, като Франция, Великобритания, Холандия, Белгия, как ще накарате именно другите да играят по вашата свирка, ако вие не сте на един тон. Русия вижда това. Русия вижда това и Русия именно за това влезе в Украйна. Това беше перфектният момент за Русия да направи това, което направи в Украйна. Защо всъщност, ето сега ще ви върна много по-назад, по време на първия Майдан през 2001, 2002, 2003, ако не ме лъжи, оранжевата революция в Украйна. Оранжевата революция, която тогава на практика е същото, което е през 2014 и тогава Русия не влезе. Отново изборите бяха
отменени, нови избори, дойде проевропейски лидер, така. Тогава Русия не влезе. Тогава Русия не влезе, защото Европа тогава беше по-обединена. Европейските лидери бяха по-силни, разбира се, имаха по-голяма възможност. Тогава Съединените щати също признаваме, че бяха много по-силни и тогава Русия не посмя да влезе. Но сега нещата са различни. Видя се, че Европа е колеблива, видя се, че трона на Съединените щати е оспорен от Китай, поне икономическия, и това даде предпоставки на Русия да направи това влизане в Украйна и в крайна сметка да напредва бавно и славно, както се казва, все повече към Одеса и най-вероятно ще продължи да го прави, защото не виждаме към този момент предпоставки тя да спира с тези свои действия. Противопоставянето на Запада от страна на Русия не е достатъчно, за да бъде накарана Русия да спре. Колкото и пакета с санкции да се измислят, разбрахме, санкциите не работят достатъчно силно, за да спрат Русия. Това го разбраха и децата. Тоест, без да се изцапаш на терен, да влезеш в Украйна и да се бориш, няма да спреш Русия. Спирам до тук. Благодаря на всички, които ме изслушаха. Отново ще ви призова да се абонирате за канала, да подкрепите, харесате, споделите това видео, за да може то да достигне до повече хора. Финансово може да помогнете чрез PayPal, Patreon и като станете членове на канала. По този начин качеството на видеята ще става все по-добро и по-добро. Благодаря ви още веднъж за подкрепата и до следващия път.